Следващия ни лектор, Живко, се занимава с DevOps от 13 години, значи before it was cool. И сега е тук с нас да ни разкаже за някакви неща, които са по-нови от 13 години и са сравнително cool в наши дни. Така че моля да посрещнем Живко. Здравейте! Това са скулто на ума на Кеф, между другото. Благодаря за представянето. Темата, която съм избрал, е монолит или microservices. Като вярвам, че самата тема през годините е доста дискутирана, така че ще гледам така набързо да си нахвърлям нещата, които съм подготвил и да оставим време за някой друг въпрос. Та, какво е монолит? Самата дума идва от още от далечното минало. В общия случай представлява нещо е такова. Моля ви се, не правите асоциация с нещо друго. Това е просто едно масивно парче скала, което е характерно със своята здравина, но пък като по-негативни характеристики е, че има голямо собствено тегло, което пък ако от някъде се пропука нещо, цялото нещо може да се стовари на земята. Казвам ги тези неща, защото монолита, който ще разглеждам по-късно, ги има тези характеристики, особено с паданията, но все пак не съм дошъл тук да говоря за разни скали, каманаци и такива глупости. Понеже съм прост мелес между програмист и администратор, DevOps ни казват. Името ми е Живко, работя в SiteGround от известен брой години, като основното предизвикателство в работата ни е точно да определяме коя е най-подходящата архитектура за конкретното софтуерно решение. През годините сме минали през какви ли не дебели монолити, разни семи монолити, хибриди и разни други квазимодота технологии. Така че бих искал да споделя нещата, които съм срещнал. Надявам се да ви бъдат полезни. Сега вече наистина от техническа гледна точка, какво е монолит? Ами, монолитната архитектура по-скоро се характеризира с това, че това е място, в което всички компоненти на нашата апликация се намират на една физическа среда. Цялото нашето приложение работи самостоятелно и независимо, т.е. то не зависи от някакви други компоненти по мрежата или да разчита някаква комуникация с някакви други роли. То се е самостоятелно и независимо и освен, че то отговаря за абсолютно цялата функционалност на апликацията, не само за една или две конкретни задачки, но за абсолютно цялата функционалност. Кодбейза, който се намира на такъв тип архитектура, е малко лишен от модулност, т.е. представлява едно така голямо кюфте от код, което има вътре в себе си разни компоненти, които ръщат едно от друго и комуникират помежду си. Едни от най-разпространените стакове, които са върху монолитна архитектура, са LAMP, LAMP, има доста други такива, но това е Linux, Apache, MySQL, PHP и също с Nginx. От другата страна на ринга, така microservice, те са характерни по-скоро с това, че самата апликация е разцепена на различни компоненти. Като всеки компонент е независим, той си разчита на собствената си задачка, за която е пригоден. Не го интересува въобще цялата функционалност на приложението, той си има определена конкретна задача и си работи върху нея. Тук вече е налична тази модулна структура, която при монолита всъщност липсваше. Т.е. лесно може да изнесем модула на отделен микросървис и да работи индивидуално и да интерактва с други модули по мрежата. Но все пак, за да имаме някаква завършена функционалност, тези отделните микросървиси са необходимо да работят, да комуникират помежду си и това става посредством нашата мрежа. Графично как изглеждат нещата? Отляво виждате фигурата, в която е монолита. Там фронтенда, UI-а и бизнес логиката и дейтабейзи се намират на едно физическо място. Докато при микросървисите, както виждате, UI е отделен, микросървисите са пръснати по мрежата и самата бизнес логика се намира някъде измежду тези микросървиси. Някои термини, които ще използвам по време на тази сесия, както вече споменах, монолит,
microservices, вече ясно горе-долу за какво става въпрос. Любимият ми термин тук е serverless. Какво представлява това? Ами, това е един модел някъде горе в облака, който претендира да бъде, да работи като сървър, но ние всъщност не знаем дали е така. Ние това, което правим, е просто да си регистрираме нашото парче код горе в клауда и то да се работи без необходимостта да знаем разни физически компоненти, как ще скалира, натовареност и така нататък. Другия термин FaaS, съкратено от Functional Service, това е точно тази функция, която ние се пишем по специфичен начин и тя се очаква да работи върху serverless модел, т.е. ние регистрираме някъде горе в облака и тя не върши някаква задача и нас друго не интересува. Orchestration, това е при изпълнението на всяка една microservice архитектура е задължителна роля. Това е реално диригента ни в мрежата. Той казва къде ще се пускат нови microservice, кой се е преместил, кой ще депони нов и така нататък. Също много важно при microservice-ите е споделянето на дейтата. Тук идва вече distributed storage. Реално това не е информацията, която пътува по мрежата. Service Discovery-то също е супер специфично за microservices. Това е един регистър, в който microservice-а като провайдър казва аз се намирам на location 1, примерно на IP адреса или кой си. При монолита това нещо се случва с load balancer. Доста по-просто е, не би казал, че е същото, но това не е едно прокси, което разпределя трафика между отделните монолити. Пак да се върна на serverless, но истината е, че думата е малко подвеждаща. Всъщност зад serverless стоят адски много сървъри и твърдението на док, че там, където отиваме, нямаме нужда от сървър, е тотално грешно, даже напротив. Serverless технологията изисква все повече и повече сървъри и все повече по-сложна архитектура и познания. Ако трябва да продължа напред, целта ми тук не е да казвам, че microservice е нещо гадно, неправилно, е грешно, монолита пръска, супер яко. По-скоро идеята ми тук е да покажа кое е по-подходящо и кое не чак толкова. Така или иначе, в нашата работа ежедневно е свързана с сервирането на какаовия сладолед. Въпросът е дали ще го сервираме в една голяма кутия или ще го поднесем в малки кофички. Еми, така или иначе, той какаовия сладолед има един и същи вкус. Говорим тук за подходящо и неподходящо наистина. Дали може да се позволим нещо по-сложно като архитектура или може да се удовлетворим с просто всички неща. Оттам идва и скъпото и евтиното. И тук не на последно място, нали, малко от смешната гледна точка, но ако изберем да бъдем да използваме монолит, факт е, че ще бъдем демодета, защото тази технология е изключително старява, но пък аз, честно казвам, предпочитам да виждам нещо работещо и просто, отколкото да се чудя от кой край да хващам microservices-ите. Малко така boring история, но ако разгледаме назад в годините, първоначално имахме един физически сървър и там на него се случват всякакви глупости. Просто имаме един физически сървър, както се оказваме ние, едно желязо и там се не работиха нещата. В последствие, какво се случи, разбрахме, че може да правим виртуални машини върху този сървър, като тези виртуални машини от една страна ни даваха някаква степен на изолираност, също ни даваха някакви възможности да пускаме различни архитектури на този физически сървър. Разбира се, това явно не е било достатъчно и решихме да фрагментираме на още по-ситно нещата. Там се родиха и контейнерите, които пак не даваха някаква изолираност като виртуалните машини, но пък установихме, че може да пускаме доста повече контейнери на една физическа машина поради липсата на оверхеда от виртуализацията, която имаше при VM-ите. Обаче разцепването и не спря до тук, започнаха да се цепят вече и така наречените, за които говорих, Functional Service. Някакви парчета, функции се регистрират в някакъв облак, който не се знае въобще каква инфраструктура има отзад. И явно ни не интересува. Въпросът ми е, ако продължаваме с това темпо, на колко ситно още може да разцепим, не знам, може би някакви стейтмента с сервис или нещо подобно.
Между другото, бях на една лекция на Майкъл Хаузенблас от Red Hat, който сравни трите технологии с приказката за трите козлета. Набързо ще я резюмирам само приказката, да я припомня, но живели в една гора три козленца, които всъщност били малко, по-голямо и най-голямо, но за да се хранят, той трябва да преминат през един мост, на който живее лошия трол, който супер много обича лагнешко. И първият ден отчува малкото козленце, нашия функшън, срещнал трола, нали, трола казал, така, добър ден, ще ям, но малкото козле казал, гледай сега, ще изчакай на другия ден, ще дойде брат ми, доста повече месо има, ще хапнеш, хубаво. И трола, понеже е тъп и алчен, казал, хубаво, ще изчакам. На другия ден дошъл по-малкият брат, казал същото, викаш, сега идва най-големия месо бол, ще се пръснеш от ядене. Естествено му повярвал. И така, докато дошъл най-големия брат, който просто бусна отрова в реката и той умрял. Поуката тук е, че малото поколение, колкото и креативни и хитри решения да мисли, така или иначе в един момент идва големия брат монолита, който решава проблема перманентно и просто убива лошия трол. Това разделение на архитектурата всъщност се е получило, защото софтуера не го изисква. И ако се върнем назад във времето, в началото кода, който писахме, бяха едни спагети, много известни спагетки. От някъде сме копирали някакви парчета, сложили сме ги на едно голямо кюфте, се образувало, ти го пипнеш от едната страна, то се щупи от другата, нали, точно като спагетите, дръпнеш от единия край, той не се съзнае от кой край ще тръгне. След това нещата започнаха малко по малко да се подреждат, като дойде така наречения лазаня код, т.е. имаме някакви плащчета, които са подредени в точно определена равнина и свързани с някаква плънка. И тук дойде и нашия монолит, нашето ограничение, нашето физическа среда. Обаче кода продължи да еволюира и в момента сме на някакъв тип равиоли, т.е. имаме една чиния с хаотично пръснати някакви равиолки и единственото, което е общо между тях, е някакъв сос, който в нашата техническа гледна точка, това е не мрежата. И тук се роди вече необходимостта от microservices архитектура. И така да видим какво имаме до тук. Microservices, както казах, работи изолирано, индивидуално, компонентчета горе по мрежата, имат се една конкретна задача, за която има целта, комуникират се с други microservices, защото индивидуално няма как да работи цялото ни приложение. За завършена функционалност трябва да комуникират помежду си. Факт е, както и при хората, комуникацията е проблем. И ако искаме да се занимаваме с такъв тип инфраструктура, трябва добре да се запознаем с термини като discovery, coordination, security, replication, data consistency, failover, deployment и още куп други. Тук bottleneck-а при microservices-ите е фактора мрежа. Защо? Защото чрез мрежата навлизаме в така наречените дистрибутирани системи. Това е мястото, където дейтата ни се търкаля посредством мрежица и тази дейта рискуваме ние да я загубим някъде по пътя си. Не само да я загубим, но дори може да се разбърка някъде по пътя. Пък ако погледнем от security гледна точка, тя може да бъде и подменена от някой. Дистрибутираните системи също е мястото, където проблема трудно може да се локализира. Т.е. той е някъде по мрежата, трудно може да се установи, да се намери, съответно да се отстрани. Монолитчето, то си е проста инфраструктура. При него, понеже всичко е ограничено в една физическа среда, проблема по-лесно може да се локализира. Фактора мрежа тук почти го няма. Комуникацията на отделните ни компоненти се извършва локално, от което, нали, сигурността е на по-високо ниво. Сега бих рискувал с твърдението, че по-добра производителност бихме извадили, но казвам от гледна точка на това, че комуникацията между отделните ни компоненти се случва локално, примерно чрез някакво shared memory, докато при microservices-ите тази комуникация става, както казах, по мрежата, в общия случай по някакво TCP имаме един веднъж overhead от TCP-то, след това пък данните, които постоянно се сериализират и десериализират и оттам наистина производителността не може да
да падне. Монолита пък, риска, който поеме с монолита, както споменах по-рано, направи old-fashioned на пазара. Тоест, не използваме стара технология, но пък аз бих казал, че тя е по-скоро винтидж, а пък сега е модерно да си винтидж. Тоест, твърде е старо да се счита, че е модерно, но пък не чак толкова старо, за да се счита за някаква антика. Плюсове и минуси на различните архитектури. Както казах, монолита е прост, супер опростена архитектура. Не ни е скъпа комуникацията между компоненти, защото фактора мрежа го няма. Ако искаме да направим функционален тест на нашата апликация, това става по-лесно, защото всички компоненти се намерят на едно място и може да ги тестваме по-лесно. Деплоя също е абсолютно по-лесен, защото просто това голямо парченце го качваме където е необходимо. Тук малко рисковано бих казал, че лесно скалира хоризонтално. Лесно скалира, защото винаги може да пуснете копия на монолита си, да стане примерно в монолит 2 и монолит 3. Лесно скалира, но не най-оптимално. Ами защо? Защото при bottleneck на едно компонентче трябва да скалира целия монолит. Това ще спомена по-късно. Кодбейза, който се намира в монолитна инфраструктура, е труден за разбиране от програмистите, защото, както казах, той е едно голямо QFT с различни компоненти и по-трудно програмист може да се ориентира в ситуацията. Оттам това парче е така доста голямо, което ни забавя и самото стартиране. И ако искаме да направим някаква малка промяна някъде, ние трябва да подновим цялото приложение. Другия минус на монолита е, както споменах, ресурсите са споделени. Тоест, ако определен компонент харчи повече ресурс, то останалите ще страдат и оттам цялата ни апликация ще страда. И, както казах в началото още с скалата, едно малко бъкче в нашото монолитно кодбейсче може да се сипи цялото приложение. И другото, което е, че ако го мултиплицираме в другите монолити, става наистина голяма катастрофа. Поради факта също, че монолита е ограничен в една физическа среда, ние сме ограничени да използваме една технология, един език за програмиране, т.е. трябва да се съгласува между отделните компоненти. Плюсовете при microservices е всеки компонент е изолиран, някъде си. Той си е независим, може лесно да се, независимо да се деплойне, без да си необходимостта да събираш всичките компоненти и да ги качваш някъде. Имаме тук едно тясно специализиране, т.е. Team 1 си работи върху Microservice 1, Team 2 си работи върху Microservice 2 и това е. Сега колко е плюс това не знам, защото пък после координацията между отделните тимове е по-трудна. Но пък другото готино нещо е, че чрез тази изолация микросървисите могат да може да се използват различни технологии. Може дори поради факта, че микросървиса не, той трябва да върши една проста задача без значение как я върши, т.е. няма значение нито какъв език, нито каква технология използва. Continuous deployment тук е вържи с пълна сила при микросървисите, просто може постоянно да къмитвате, да го навържат с някакви автоматизирани тестове, с някакъв пайплайн да се качва горе. При монолита това е не е много готино да се направи. И вече големия плюс тук е, че при, ако един компонент използва повече ресурси, той може да скалира самостоятелно. Няма необходимост цялото ни приложение да страда от това нещо или да се налага да скалира цялото нещо. Естествено има и някои негативни неща при microservices. Добавя наистина доста сложност към проекта. Ако искаме да тестваме цялото приложение, по-трудно се тества, защото трябва да се координират отделните microservices. При монолита това нещо е доста по-просто. И за да стартирате някой микросървис, трябва да отделите отделна инстанция, трябва да я конфигурирате, трябва да сложите някакви аутентикейшъни, което пак допълнително слага още един левел на сложност. Деплоя също сравнение с монолита е сложен, защото не може да го като монолита просто да копираме всичкото и то да тръгне.
И големия bottleneck е мрежата. Както споменах, има мрежа, има проблеми, няма мрежа, няма проблем. Не, че казвам, че сега трябва тотално да се избегне мрежата. Факта, че има някои проекти, които биха се решили по по-прост начин и може да се заложи твърдо на монолита. За да заработи коректно една microservice архитектура, то е хубаво да има някакъв service discovery. Това е нещо, което и то работи върху мрежата, добавя допълнителна сложност на цялата ни архитектура. Single point of failure, ако примерно service discovery-то не изчезне, просто останалите са в пълна невиделица. Другото, което е проблем при service discovery-то е, когато един microservice умре, той не може да каже добър ден, аз умрях, нали? Трябва допълнително в service discovery да се интегрира някакъв health check, който да следи състоянието на microservice-ти, което пак допълнително слага сложност. А пък всеки отделен microservice, за да работи с service discovery-то, той трябва да се конфигурира да бъде такъв. Също така трябва да се добави authentication, дали има право той да ходи да се регистрира някъде си. Не казвам, че е същото, но при монолита до някъде това се решава с един тъп от балансер, който просто ни застава отпред като прокси и балансира трафика. Distributed Storage е нещо също конкретно, по-специфично за микросервисите, не че при монолита не се прилага, но това също не е допълнителен bottleneck, работи върху мрежата и това реално са ни данните, които се търкалят по жицата. Щом има публични данни, то сигурността не е в проблем, това е със сигурност. И вече няма дейта, която да е малка, т.е. дейтата е голяма. Оттам имаме нужда от по-дебела жица, трафика се дига доста драстично и сега, колкото да сравняваме двата типа сториджа, сега local сториджа се е доста по-бърз от distributed такъв. Оттам може да ни деградира и производителността. И вече отличен опит бих казал, че за да имплементираме distributed storage, то е необходимо да имате днес на сериозни познания и хора, които постоянно да се занимават с това нещо, защото това все пак не е дейтата върху мрежата. Монолитна апликация, това е кодбейс, който върви на монолитна архитектура. Не съм много фен на такъв тип кодбейс. Както казах в началото, това не е нашето голямото кюфте, което е с всички компоненти вътре навързани. Модулност никаква. Ограничени технологии и ограничен език за програмиране. Някои такива съвети, които ще си позволя да споделя. Ако сте наясно, че мащаба на проекта ви не е чак толкова голям, не се втурвайте в някакви сложни такива инфраструктури с microservices. Монолита върши работа и е безопасен. Как може да започнете? Започвайки с един монолит и пишайки си вашето приложение с модулна инфраструктура, т.е. във всеки един момент всяко едно модулче може да бъде аутсорснато някъде, да бъде реюзнато някъде, може да преминете към така наречения семи-монолитна архитектура или някакъв тип хибрид. Докато ако скочите към microservices и установите последствие, че това не е точната архитектура, връщане към монолит не е много оферта. Монолита също, той може да стои от някои сървъра. Това не значи, че щом е монолитна архитектура, то това е един сървър и точка. Както казах по-рано, може да се мултиплицира монолита и да се сложат зад някакъв load balancer, който да ни балансира трафика. Тясното специализиране с microservices не е от най-готините неща, мое лично мнение. Това, че един тим се работи върху конкретната задачка, другия тим се работи върху другата, губи се погледа върху цялата функционалност. Оттам се раждат проблеми от типа на той проблема е в този тим, пък другия каза, ма не, той е в третия, четвъртия и така се прехвърля топката постоянно. Пък и другото, което е, има един блогър Мартин Фолър, той е казал, че
Успешната архитектура с microservices е започнала винаги от монолит, която в последствие се е наложила да се разцепи на малки парченца. Някои такива графични ситуации, как скалира един монолит, имаме си монолита, който си не работи, отделните компоненти са самото триъгълниче, квадратче и кръгче. Те са вътре в една физическа среда. Реално погледнато, ако имаме нужда от още ресурси, просто може да си клонираме монолита зад един лод балансер. Той лод балансера просто някакъв принцип ще разпределя трафика надолу към тях. Не от най-оптималния вариант, но пък понякога върши работа. Друга ситуация, която е малко по-странна, е, че когато детекнем, че определен компонент ни прави проблем и има някаква по-висока натовареност при него, винаги може да го изнесем на един микросервис отделен и така да си говорят помежду си, минавайки през семи-монолитна архитектура или някакъв хибрид. При microservices нещата стоят малко по-сложно, както се вижда. То започва с сложна архитектура. Ето ни ги отделните компонентчета, които са изолирани по някакъв начин. В момент, в който искаме да скалира, добавяме си още допълнително триъгълничета. Имаме един гейтвей, който реално погледнато той комуникира с всичките ни microservices, а отделно, за да бъде още по-сложно, пък отделните microservices може да се комуникират помежду си, да се вършат някаква задачка. При скалирането това с всеки става наистина по-сложно, не че е лошо, но пък това е едно просто скалиране, има доста по-сложни, като започва да се мултиплицират тези компоненти. И когато дойде някакъв нов колега на работа и като му покажеш тази картинка, и трудно става. Реално какво представлява едно наше приложение? То стои от три слоя. Presentation layer, това не е нашия фронтенд, там HTML, JavaScript и така нататък. И пред него се случват самите HTTP заявки. След това имаме бизнес логика, това не е нашия бекенд, той прави връзката между presentation layer и базата ни данни. Там се намира основната логика и накрая ни е дейтабейса, това е класически модел. Един пример, който съм го взел от сайта на Nginx, как можем един голям дебел монолит да го сцепим на малко по-простички апликациики. Тук отляво се вижда голямото парче монолитното. Един класически пример на разцепване е просто да отделим фронт-енд частта от бек-енда, както се случва тук. Начинът е просто с API, което комуникира по следния начин. От тук вече имаме от един голям ап, имаме две малки апчета, което разпределя по някакъв начин натовареността. Отделно пък бекенда, където тук ни е бизнес логиката и базата данни, може, ако искаме вследствие, да го разцепим на още малки сегментчета, не е проблем. Докато в един момент може да попаднем в изцяло microservices архитектура. На въпроса коя архитектура е подходяща за нас, трябва да се отговорите на въпроса дали имате необходимите познания за реализирането на такъв голям проект. Трябва да сте наясно изцяло с network latency-то и reliability-то, както говорих за distributed storage, data over the network и другите термини, които бяха свързани с microservices. Наистина монолита в това отношение е доста по-безопасен, когато особено тези умения липсват. Трябва да имате ресурс като хора, които да се занимават с това нещо при microservices-ите. При стартъпи, аз лично бих препоръчал да се започне с монолит заради няколко аргумента. Първо, стартъпите имат ограничен брой технически служители, т.е. някой се занимава с някакви революционни архитектури. Искате продукта ви да бъде деплойнат бързо, т.е. пазара не чака, вие трябва да се борите. Няма време за някакви архитектури, сложноти и такива работи, просто си губите времето, докато може да се възползвате от вашия продукт. Пък и факта, че при стартъп в началото натовареността не е чак толкова голяма, така че може да си го позволите и в последствие да скалирате към някаква хибридна
архитектура. Та, извода ми тук е, че не мислете толкова сложно на проблема. Понякога решенията се крият в простичките неща. И ако трябва да сравня пак с храната, ами хафайте това, което ви харесва, но пък имайте предвид дали организма ви може да се справи с тая храна. Благодаря. Между другото, в 4:30 мисля, че Диман Карагьозов ще говори на подобна тема, така че мисля, че той има какво да сподели, не пропускайте. Ако имате въпроси, има микрофони, може да се наредите за тях. Три ли е там? Да, от три. Микрофон три. Да. Като правите микросервиси, върху каква платформа ги изграждате, какъв тулинг въобще ползвате за всички тия неща? Защото като имаш монолит, има много фреймворци, с които това много лесно се прави. Примерно да добавиш сервис в един монолит е равно на това да добавиш един клас в една директория някъде. А пък с микросервисите е доста по-сложно, защото доста повече неща трябва да се правят. И какви инструментариуми ползвате, за да го постигате това нещо? Не използвам микросервис. Тоест, okay. Лично аз за това и както забелязахте в самата сесия, дадох повече предимство на монолита. Предпочитаме монолит и точно заради минусите, които споменах при микросервисис. Иначе само за девелопмент и за тестове може да си позволим някакви такива микросервис. Затова не мога да кажа какъв тип фреймворк би бил подходящ. Окей, мерси. Яс. Благодаря за презентацията. Имам два бързи въпроса. Един е за апликацията. Производителността е критична много. Ако има нужда да се направи с микросервиси, има ли по-бърз начин от REST API или нещо през мрежата, или няма такъв начин? Еми, микросервисите комуникират посредством TCP. Да. Тоест, това е по мрежата. Ако вие си направите някакъв революционен протокол, който да е по-бърз, нали, окей, но по мрежата основно по този начин работят. Добре, другия ми е по-скоро, ти спомена, че си DevOps. Нещо за domain-driven design, спрямо реализацията в тия, дали е монолит или микросервис, имаш ли някакви наблюдения? Ами не, точно заради това, че не съм толкова микросервис ориентиран, честно казано. Да. Благодаря. Здравей, първо благодаря ти за презентацията. И второ искам да те попитам два въпроса всъщност. Първото, което ти спомена, че е трудно от микросервиси да минеш към монолит. Обаче, значи ли, че обратното е вярно? В смисъл такъв, лесно ли е пък да минеш от монолит на микросервиси си, ако деплойваш примерно на един application сервер, не остава ли за голяма част от екипа ти скрито точно всичките неща, които application сервер прави? И не е ли възможно, като минеш към microservices, цялата тая уж сигурност, която си има в монолита, да се счупи? Така, значи на първия въпрос, защо е трудно да минеш от microservices към монолит? Ами, тези модулчета, които се очаква да комуникират помежду си, посредством някаква мрежа, да ги интегрираш, да започнат да говорят помежду си като отделни компоненти във всеческа среда, еми, по-добре го напиши from scratch. Минавайки, по-възможно е да минеш към microservice, защото винаги и то това можеш да го направиш поетапно. Тоест, хващаш компонента, който ти е в монолита и го правиш като отделно модулче, което горе някъде работи като microservice. Точно с тази хибридна инфраструктура, която показах. И така реално погледнато може да изнасяш всеки един bottleneck, който виждаш в кодбейса си, да го изнасяш навън, докато плавно преминеш към наистина microservice с архитектура. Дори може да се останеш на хибридна, тоест в случаи, в които просто ставаш на хибридна инфраструктура, което не е лошо. И само още един въпрос. Спомена, че при монолитната е сравнително лесен деплоя. Ако имаш обаче continuous deployment и трябва да спреш прямо целия сервер,
Не е ли всъщност една идея по-бавно и по-трудно, отколкото при микросервис, където може да деплойне само това парче код? Така е, но говоря, че е лесно да го деплойнеш, защото просто го хващаш парчето си и го мяташ някъде. Докато при microservices ти имаш отделни модули, които трябва по някакъв етап да ги деплойнеш. И continuous delivery-то е по-скоро за microservices, т.е. в монолита няма да е много continuous, честно казано. Окей, мерси. И от микрофон 2 имаме въпрос. Здравей, аз искам да попитам за скалирането на монолита. Нали имаше няколко копия на монолит. Така. А реално базата данни, какво става с нея? Тя няколко копия ли трябва да направиш или тя се остава като един слой отдолу? Базата данни може да е дистрибутирана по мрежата, така или иначе. Защото тя може да е отделно може дори да се клонира на отделните монолити в някакъв клъстър. Това е класическо изпълнение. Не е копия, нали, те са копия в кластъра, които се синхронизират по някакъв начин. Дали ще е Master Slave Replication или Master Master Replication, като второто за мен е тотално грешно. Но по-скоро Master Slave Slave или нещо от този тип. Ако няма повече въпроси, да благодарим на Живко.